Здравейте, приятели! Радвам се да бъдем отново заедно. Казвам се Красимир Галбачев. Искам днес да споделя едно видео с вас на тема личностното развитие и връзката с мрежовия маркетинг. За мен двете неща са взаимно свързани, защото когато ние личностно работим с себе си, то естествено това се отразява и на нашия бизнес, отразява се на хората, които привличаме, на хората, с които изграждаме отношения, хората, които стават част от нашия екип, хората, с които завързваме едни нови истински приятелства, един нов кръг, ако мога така да го кажа, от познати, в който влизаме, хора, които привличаме, което за мен е много важно, защото атмосферата в средата, когато средата е от хора, които искат да се развиват, за мен е много важно, защото, както казва Джим Рон, ти си средното на петте човека, с които прекарваш най-много време. Едно от нещата, една от стратегиите, които искам да споделя с вас за това, да всеки един да засили своето личностно развитие. Тя е много проста, но може би не всеки е изпълнява на 100%, и това е четенето на книги. Четенето на книги по 10 странички на ден, по 10 странички на ден, от която и да е книга на тема личностно развитие, бизнес, финанси, начин на мислене, автобиографии. Замислете се, 10 страници на ден, за един месец са над 300 страници, за една година са над 3600 страници. Това не знам на колко книги е равно, но със сигурност е равно на повече от една, две или пет. Със сигурност. Така че тези малки, прости действия, които да правим, само 10 странички на ден. И ако сте супер ангажирани, прочетете 5 странички сутрин, като станете, 5 странички вечер. Но това е нещото, което за мен е основополагащо, нещото, което ни движи напред. Всички хора, които следвам, както в нашата индустрия, така и по принцип в предприемачеството, всички препоръчват именно четенето на книги, защото книгата, която четеш от човека, който я е написал, той е представил там неговия опит, неговите знания, неговите умения, неговия опит, който ти да вземеш на готово, да го приложиш на практика, за да го пречупиш през твоята гледна точка. Така че четенето е много важен процес, но не забравяйте, когато четете книги, ги прилагайте на практика. В това видео няма да ви препоръчвам някоя книга, защото не искам да изтъквам някоя за сметка на друга. Ще направя специално видео от поредица в плейлисти в моят канал, където плейлиста се казва Библиотека на успеха, където споделям какви книги чета аз и защо. Може да се абонирате за моят канал, ако искате, може да кликнете и камбанката, така ще получавате известия, когато кача ново видео. Естествено, напишете коментар коя книга четете в момента под това видео, или коя сте започнали да четете, или коя е последната, която сте прочели. Ще ми е наистина много интересно и приятно да видя. Това беше от мен за днес. Не забравяйте, една от стратегиите за личностното развитие, за мощта на личностното развитие, това да вървим напред, е четенето на книги. Благодаря ви и до нови срещи. Хубав ден!